Копале Amazing, благодаря ти за ресъба, началник. Мачка и тази питка. Няма да жалиш да бере. Писти да съци, бе. Тво, бе? Не си го парфюмираш. Не, това е дезодорант, не е парфюм. Пръскаш ли дезодорант по хуя? Не, на подмишниците, брат. О, твърда нова информация, Луна. Това не искам дори да си го представям. Вие си го представяйте, аз ви казвам истината. Скандален. Пичове! Имаме поздрав! Нубе! Специално поздравявам Nuclear и целия стрим. Е, Люлин е тука, войс! Люлин е тука! Ех, мама му стара! Видях са! Удри! Са да видиш, са да видиш какво прави на втора. Ууу! Ууу! Какъв ти е проблемът с Кристиан? То? Сексуален ме! Какъв проблем? Какъв проблем? Искаше да го отаковам, аз му казах, че не трябва. Мъжката любов е най-силна. Ей да ми е в путката нещастна слава, не е в опуци, не е в декандърни, не е в... Как се прави секс? Последния начин. Майката си разтваря газа, държи си го и аз си го хаквам. Много, е така, много тегър. Тряс, е така. Виж, е така. Е така, представи си го, братле, как е, нали? Е така, крас. Ма тя трябва да си го разтворила преди това, защото иначе... Едно ли то си има препарейшън и така нататък, разни мазила се използват. Знаеш как са? Но в общи не така се прави. Дръпни до вечера гащата на майката, докато спи, пиши газа как е. Извадил съм и опакатото, разърш. Защото като го вкарам, като го изкарам много рязко и направо отвътре излиза опакатото, брате. Става като майска роза. Като съвнала майска роза, оттам и до приказката. И ще разбереш как работи нещата. In depth. Буквално in depth. Какво ще кажеш за предложението на Дин Фризера да сте влог склад в Барселона? Какво? Нищо не разбрах. Дин Фризера, какъв то? Братле, как се чета прякор? Дин Фризера. Дин. Да. Фризера. Фризера, бе, човек. Бах ти наглия, брат. Не знаеш ли толкова нагъл, а те следвам в YouTube. Разочарован съм. Добре, ще се върнем на Лебронката по-късно. О, вау! Chaz is good! Chaz is good! Keep it up! Boys! Keep it up! Къртия и аз, това ми е газа. Е, това ми е газа. И почвам, нали, да си търкам газа, да си чиста говното и по едно време... Хоп и е така пробие и после седа и си говоря с вас, е така и си прави така... Нали, разбирате, ама е вкусно. Мисъл, вкусно е. Вкусно е, не се възикам. Много е вкусно даже. Това е тук. То сме го запазили. Запазили сме го, понеже може да пасне на някой телефон някой ден. Разбирате? Няма. Друг път. Знаете ли как да имате стръч в CSGO? Взимате една щипка. Дръпвате си окото ето тук, слагате щипката. Взимате другото око, слагате друга щипка тук, отваряте си очите и вече имате стръч в CSGO. Нова техника е това. Бигари бе, бръмбър! Кюхим бе, бръмбър! Умрях ли? Ко направи? Мит един, топ. Ко направи трозо? Ти, what the fuck, you are shooting по Аз съм читър, бе! What? What, бе? Бро, видя ли какво направих, бе?
Bro, what did you say? I don't understand. Okay, I understand everything. Вижте ли разликата сега? Вижте ли сега? Това е преди да види Black Razor-а. Това е преди Black Razor-а да хостне Ellie Bells. Това е след като хостне Ellie Bells. Black Razor-а. Тя като го хостне и си казва, ооо, Black Razor е, ооо. Какво българи да го чуят говори? Гледай кога ми са. Банирани. Дали ще би банирани, ба? Та спутка ма иска, иска ма. Чайте да се насладя малко на стрима, братле. Ви може да ми гледате грустния фейс, докато аз гледам по-хубавото нещо. Изпитвам обсесивното разстройство да ги блъсна с автобус съчленен голям. Искам буквално да се засиля, братле, с Икаруса и да не спра. След това да мина с стар жълт трамвай през тях, братле. И да не им викна линейка. Мамка му стара, тая ще роди деца, бе. Отказах цигарите, като почнах да гледах Ерика Думбова. Защото тогава се отказах и от живота. Ох, утрен играм. Как е в пед, бе, брат? Какво говориш? Откъде? До не идва... А! Wait a minute, bro. Мога да обясня. Не знаех, че това ще бъде следващото нещо, което ще излезе. Наистина. Не съм искал, не го клипвайте. Не съм искал. Наистина не съм искал. Не се сърди, човече, с приятели. Аз нямам приятели. Хайде. Охо, женско има, Джуди. Е, тая ще я чукам. Има женско. Изчакване на другите играчи. Аз, кой цвят съм? О, бате, тая прилича на зомби. Опа. Отрисках съм. Yeah.